Пътешествието на Уейджър е вълнуващ исторически роман, който разказва историята на британския кораб Уейджър и неговите оцелели. През 1742 година разнебита на самоделна лодка достига до бреговете на Бразилия, от която слиза 30-ти на полуживи мъже, гладували месеци наред и преживели невероятни премеждия. Тези мъже са оцелели от потъналия край бреговете на Чили британски кораб Уейджър, който е бил част от военна експедиция. Преплавали са хиляди километри през най-опасни Води на планетата. Бягали са от врагове, живели са на безлюден остров, борили са с стив, скорбут и глад и са приживели метеж. От 300 души на кораба накрая оцеляват общо 36. Книгата е написана като вълнуващ приключенски роман с интригуващи герои, невероятни обрати и невъобразими преживявания. Благодарение на множеството запазени разкази на оцелелите, авторът успява да предаде в подробности и достоверно случилото се, но и да изгради образите на главните действащи лица. Те оживяват на страниците на книгата със своите собствени думи и с тях на помощ Дейвид Гран разказва история, в която всички стихии на природата се стоварват върху човешкия дух. Но най-голямата заплаха се оказват самите хора, които поставени в екстремна ситуация извеждат на показ най-мрачните кътчета на своята душа. Пътешествието на Уейджър е носител на наградата на Гудрид за най-добра историческа и биографична книга за 2023 година и е вдъхновила много известни личности. Това е роман, който ще ви държи в напр от първата до последната страница и ще ви накара да се замислите за силата на човешкия дух и оцеляването в екстремни условия.